Добро утро, спасете у нас в 9 сутринта. Под ръководството на специализираната прокуратура рано тази сутрин служители на ГДБОП са започнали операция по противодействие на организирана престъпност. На територията на областта тече и специализирана операция срещу битовата престъпност в Кюстендил. Повече подробно се очаквайте в обедните новини. Безработицата до края на годината да се задържи около 8% и да не надвиши 300 000 души. Такава надежда изрази в студиото на сутрешния блок социалният министър Деница Сачева. В момента безработни са 240 000 души. Според Сачева, ако е нямаше мярката 60 на 40, безработицата щеше да е с 14 на 100. С новия дизайн на мярката са запазени още 126 000 работни места в средни и големи фирми. Дискутираме именно как да продължим мярката 60 на 40 от 1 октомври. Нямаме още крайно решение, но в момента по-голямата част от мненията, които получаваме, са, че настоящия дизайн трябва да се запази, като в него трябва да настъпят някои незначителни корекции, които са свързани преди всичко с отваряне на някои от секторите. Например, поели сме ангажимента за пътнически транспорт да могат да получат същите изключения, каквито получава в момента туризма. Още повече, че част от пътническия транспорт е пряко свързан именно с изпълняването на функциите на сектор туризъм. Имаме запитвания от сектори, свързани с земеделието, с горските стопанства. Това са теми, които предстои да дискутираме с Европейската комисия, за да разберем какви са възможностите за допустимост. Но в момента е започнал вече активния диалог в тази сфера, така че се надявам, може би в последната седмица на септември, последните две седмици на септември, да можем да представим новия дизайн. 167 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа. Направени са 3923 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17313. В болница са настанени 762 пациенти, 57 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 108 повече за денонощието. 15 души загубиха битката с болестта за последните 24 часа. Последните проучвания показват, че коронавирусът остава стабилен. Това според експертите е добра новина. В студиото на сутрешния блок вирусологът професор Радостина Александрова каза, че до момента са открити 6 разновидности на вируса и 14 000 негови мутации. Учените са все по-обнадеждени, че ще бъде намерена ваксина. Една от тези мутации е много широко разпространена. Тя е буквално доминиращата в момента. Възникнала е съвсем в началото на годината. Изолирана е за първи път в Китай и в Германия. И се предполага, че тя може да се окаже и нещо като ахилесова пета на вируса, защото може да се използва като мишена при създаването на ваксини, например. Ние, хората с нашите гени, също сме участни в взаимодействието с вируса и са идентифицирани поне 4 гена, за които знаем, че наличието на различни мутации или варианти в тях могат да предразположат към по-голяма чувствителност и по-тежко протичане на тази инфекция, което вероятно е едно от обясненията защо млади хора, здрави хора без придължаващи заболявания също може да попаднат в тежко състояние в болница. Междувременно клиничните изпитания на коронавирусна ваксина, разработена от голяма фармацевтична компания и Оксфордският университет, са временно преустановени. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата във Великобритания. В Англия затягат мерките, а във Франция се тревожат от нова вълна на заболелите. Рутинна процедура. Така представител на фармацевтичната компания обясни прекъсването на клиничните изпитания на ваксина срещу COVID-19. Това се прави, когато се появи потенциално необяснима болест при проучванията, обяснява в комюнике говорител на компанията. В случая става дума за страничен ефект при пациент, без да се уточнява колко голям е той. Все пак, според специализирано издание, цитирано от Reuters, пациентът ще се възстанови.
Интересът към този препарат в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. В третата фаза на изпитванията участват около 30 000 доброволци от Великобритания, Съединените щати, Бразилия. Специалисти обаче предупреждават, че тази последна фаза може да продължи няколко години. В този контекст Великобритания и Франция регистрират скок в броя на заболелите. От следващата седмица в Англия влизат в сила нови по-строги мерки за борба с коронавирусната инфекция. Събирания на повече от 6 души се забраняват, изключение се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни събития. Предвидени са сериозни глоби. Марсилия е едно от огнищата на епидемията във Франция. Лекарите там се тревожат, че вирусът в страната се възражда. Случаите на COVID се удвоиха в рамките на седмица. Затова трябва да сме внимателни. Вече не разполагаме с резерви. Френските лекари се тревожат, че в болниците отново няма достатъчно легла. Те предупреждават, че ако Марсилия не успее да се справи с новата вълна на коронавируса, градът отново ще трябва да превключи на извънреден режим, което означава, че ще спрат плановите операции и консултациите в болниците. И отново у нас продължава гасенето на големия пожар, който се разгорява в гориста местност край Девин. Обхванати са около 1500 декара борова гора и пасища. Огънът вече е локализиран, съобщиха от противопожарната служба и днес ще продължи потушаването на огнищата. Теренът е много труден и се гаси предимно на ръка. На място, освен екипи на пожарната, са служители на горските стопанства и много доброволци. При необходимост ще се повика и хеликоптер. Продължава гасенето на пожара и в завода за целулоза свилоза в Свищов, където трето денонощие гори дървесина. За сега няма опасност от обгазяване на града, уверяват от регионалната екоинспекция. Спокойно премина 62-та вечер на протести в центъра на столицата. Исканията остават непроменени. Оставка на правителството и на главния прокурор. Около 20 часа протестиращите блокираха движението в района площад Независимост, а от трибуната организаторите на демонстрациите заявиха, че в четвъртък протестът ще бъде изцяло мирен. И тази вечер протестиращите се отправиха на шествие към Орлов мост, който за кратко беше блокиран. Съединените щати заплашиха Беларус с нови санкции заради задържането на опозиционния лидер Мария Колесникова. В писмено изявление на американския държавен секретар Майк Помпео се казва, че Вашингтон в координация с партньорите си ще обсъди допълнителни целеви рестрикции срещу онези, които участват в нарушаването на човешките права и в репресиите в Беларус. Припомняме на беларуските власти тяхната отговорност да гарантират безопасността на госпожа Колесникова и на всички несправедливо задържани, се казва още в документа. Властите в Минска задържаха Колесникова на границата с Украина. По думите на двамата изпътници и колеги от Координационния съвет обаче е имало опит опозиционерите да бъдат изведени от Беларус на сила. За да избегне подобен сценарий, Колесникова скъсала паспорта си. Днес друг лидер на беларуската опозиция, Светлана Тихановска, ще се срещне с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Пожари около и в мигрантския лагер Мория на гръцкия остров Лесбос. Няма информация за пострадали. Лагерът е частично евакуиран. Не е ясна причината за възникването на пожара. В гасенето му са участвали близо 28 огнеборци и 9 пожарни коли. Изгорели са палатки и постройки, изградени от мигрантите от подръчни материали. В Мория се намират около 12 000 души. Това е 4 пъти повече от капацитета на лагера. Освен палатките, вътре мигрантите стоят под слони и извън пределите на съоръжението, в което условията за живот са много тежки. Преди седмица Мория беше поставен под карантина заради случай на COVID-19. Най-малко 14 души са пострадали при мащабните пожари в Калифорния. Сред тях има и цивилни, и огнеборци. Близо седмица повече от 14 000 пожарникари се борят с 25 мащабни огнища в щата. Огънят вече е изпепелил повече от 890 000 хектара. Сезонът на пожарите започна по-рано тази година. Пикът предстои, казват експерти. Обстановката се усложнява допълнително от високите температури и силният вятър, който често сменя посоката си. До момента са евакуирани около 200 души. Властите са издали предписания за готовност на гражданите да напуснат домовете си в още няколко региона. Губернаторът на щата похвали работата на пожарните екипи и каза, че тази година пожарите в Калифорния са в исторически мащаби. Още важна актуална и проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.